Merci. Tony a Tom and Jerry. Juhu. Děkuji za nechku. Pompy z Paunenia. Mal. Tak čas je vidí jinou obyva prijatné prvota. Tuk kraje vnímatelno. Tu se sveze. Ti možda ima horca. Jama. Tuk na to, žalame na dol. Tukaj to mi Jerry možda mi ne bila, mi je ljubila. Tukaj bolo si izkačiti bila popčina. Top, skočim jedno, da me bilo skočite šel sem svinja. Ej, tam bolo se skačem. Do tukaj neštad se v novo dobro svinjanje. Ja, presedne ne malo. Тук вече виждам, че има разширавания. Кълчица има малко. Чикалай, скокче. Тук има един отдолу и отгоре. О, влажен вираж. Тук е мекичко. Ай, трябва си да поизсъхне, стига с тия валежи. Тонито си е, не трябва да е според мен за зелено, защото тия виражи, като се начинаеш, не са окей. Особено, по-трудно от харето със сигурност, тук и наклона е по. Добър, но са широки виражи, може да си изберете. Да не ти ви писква скорост, не трябва да ви плашат. Особено. Тук са направили някакво скока. Това коренче до вече не е издробено. И тази горната част, тези широки виражи, тук заключва. Какво мисля отгоре, може да ги скачат тия скоти. Тук това голями виража. Така, за подобно идване, преди идване тук с тези виражи, тук пак имате две опции. По-лесната с големия вираж. Може да го засилим, да скочим. Опа! Оп! Ето, тук може да направите малко почивка. Аз стивам да пием бира. Тук вече тази са сухи, което е много добре за тези гуми. Шлаве между хмери. Байк парк Edition. Тук вече имаме една малата част от Ром Джерри с внимавай да не ме и други паднеш да въдете като на харите, че тия бури тук са опасни. Оня ден и вчера вече за 10 минути така буря дойде, че тук е бутнала 10 бора. Може да е била за повече. Може да е много скок. Само ще трябва да се внимава къде се каца. Съжаление, минута седмица беше много мокро и погледал. Всичко, което е закладено, бъдат доста меко. Хората са правили толкова много преди това момиче.
Това не ми си бе. Тук. Това е много. Как от него. Мизери, ясно, по новата част от миналата година. Оле-ле-ле! Сега видиме, от тук да видиме. Ле-ле-ле! Това по това дърво. Това дърво не е по-добръчо. Тук се заобиколи да видиме по старата част. Тъй като там беше много-много кал. Ето, тук се събират. Това Мизери. Това е нова част. Еба си меката работа. Много добър лежи. Ами то е ляво, ама аз свана старата част. Нищо бе, няма лошо, просто избягвам кълта. Там където видите кал, избягвайте. Ето пак си близо до самото трасе. Ето кабелката, що ми че е. Там просто изпуснах онази кална част. Минавайки през старт. Фулто на Форест Бекпак и че можете да комбинирате трасета, горни, долни части, просто за да... Ето и тук паднали борове от бурята. Та, хубаво е да комбинирате нещата, да ви е готино. И тук стигаме до края на трасета, до най-хода. Добре. И край на това трасе. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако такова, някой лайк, че мога да дадете, нали? Ай, до следващия път.